Само върху един примат. Достатъчно е. Пълно възстановяване. Готови сме. Дали не Умолявам ви, не го правете. Пропиляхме цяло състояние за изследванията на тези маймуни, за да ми съобщите това, което знаех, че са заразени. Така... Искаш ли да го нахраниш? Ще може. На колко е? На един ден? Най-много 2. На 3 години... Зелие? Здравейте! То го върна. Нямаш представа колко зле беше. Сега живее отново. А Цезар? Какво, Цезар? Къде е неговото място? Знам, че ти е било тежко, но си направил нещо, което не е твоя работа. 112 действа. Чуваш ли се какво говориш? Съдебна заповед. Той вече не е ваш. Обещавам ви, ако установя, че е тормозен, ще затворя това място. Скари се от тук. Извинете. Хайде, върви!